Какво става, хора? Както виждате, днес сме в Фейзрик и нещо, което ми се пецака. Закупих си преди време тази програма и сега реших да ви я покажа, защото може да си правите изключително много фън с нея. Защо окото ми е кривнало? Защо палото гледа постоянно настрани? Това е програма, с която вие реално може да си правите... Какво точно да го нарека? Абе, просто може да се направите на кучета и на много други простоти. В момента с кое меню съм? Добре, значи в момента съм с Basic менюто. Това е като влезете в програмата. Аз ще сложа линк в нея в описанието. В момента не знам на колко пари е, но аз я закупих на 7 евро и тогава беше на промоция. И аз естествено за това си я закупих. Не знам защо обаче очите ми гледат на там постоянно, като аз the fuck не гледам на там. Защо? Защо гледате на там, а? Програмата изключително много ме радва. Аз бях направил даже един стрим с нея. И ако искате, мога да продължа даже стримове с нея. Имахме и една друга идея, която обаче ще видим как ще я направим. За да я направим, трябва да си закупя още една камера. Иначе мога да си правите изключително много фан. Геца, много обичам да се усмихвам с балата и да се цупя. Геца, аз се опитам да се нацупя. И е, сега се усмихвам. За това мога правите някакви мази фейсове. Някакво... Не знам, аз с очите, звездичките. Не знам, дайте да ви покажа и другите прости, които може да сте. Например, но ето това чудо, което... Не знам точно как се нарича, момент да го малко отдалечиме. Ето така. Добре, не знам защо обаче гледа постоянно на там, защото монитора ми е малко вдясно и аз постоянно гледам настрани. Е така. Но реално може да се въртите изключително много. Имате голям диапазон, нали, на въртене, така че няма да се притеснявате. Освен това, когато ползвам тази програма, се чувствам спокоен да правя някакви тол фейсове, защото вие няма да ги видите толкова добре. Освен това обаче, може да се включите, ако искате да се виждате, ето от тук. Show main video. Както виждате обаче, лицето ми е тракнато в момента с някакви точици. Зачита ми веждичките и... Горе-долу програмата се опитва да ме седи точно. За жалост камерата ми не е толкова хубава и може би това е един от проблемите, иначе ако беше по-хубава, ей сега ще ви покажа тук малко от настройките. Както виждате, аз съм я включил на 720p камерата, което изключително много я натоварва. Ако намаля малко качеството, камерата ще върви много по-гладко и това в момента не знам дали точно с... Да, мога да кажа, че горе-долу точно ми седи движенията. Но когато намаля малко резолюцията, камерата започва да върви много по-добре. Но пък мога да кажа, че тия детайли, дето ги правя, понякога не ги засич, което е малко шит. Освен това, имате изключително много други простоти, като ето този хамбургер. Много ме кевят веждите му, гледа. За хората, които може да си вдигат едната вежда, това може да бъде голямо забавление. Ааа, ще ви взям! Чайца, се усмихна и се нацупя. Свивка? А, това е като целувка, what the fuck? Ще ви дам малко майонеза. Освен това, може да бъдете тя до Коледа! Хо, хо, хо! Merry Christmas! За жалост не мога да си чешам брадата. Ваща ме яд. Този подарък, който отново... усмивката му е някаква мазна. И нацупено. Да, защо винаги трябва да дават целувки? Освен това, вътре в подаръка, както виждате, жалчета, си отворя устата. Има някакво детенце. Веждичките, глеца, веждичките. Намръщен. Очуден. Намръщен. Може да се клати така като... Опа, камерата се откачи. Може да се клати като ненормален. Е, това много ме радва, мога да ви изям буквално момент, само да... Опа, опа. Здравейте, мили мои. Искате ли да ми... Гледайте сега веждичките, чайте. Сега ще разберете кое са веждите. Това е някакво много awkward. Мазна усмивка. Не, тука много не си личим.
Целувка. Е, бах ти целувката, то ще ме хапне. Това е като гризли. What the fuck? Снежен човек, Баки! Тоя клип ще го кръстя, хаштаг, аз съм Баки. Нацупен? Възпикнат. С това морков мога да извадя на някои очите, ама съвсем сериозно. Единствено на Снежия човек остатно нещо не работи като хората, защото тя е някаква каменна и... Да, просто... Не знам... Освен това бало, е това дето ви го показах, имате още няколко бало, по които обаче не ме радва толкова много, не знам защо тия са някакви... Цено не са къпани. Равно е така, виждате ги. Плюс че на тия тука не мога да прати толкова трол фейсове, плюс че... Не знам, това изглежда като плюшено. Някакво много странно ми. Дай сега ще ви покажа още няколко неща. Та пуйка нещо от мен не ме радва. Тук имате момичета, глупости. Ще покажа някои други опции на програмата. Дайте да покажем това мяло за последно. Мяу! Мяу! Аз съм мал. Това е целувка. Бах тази целувка. Усмивка сега. Като модел съм. Това трябва да е нацупено, но не знам защо не се цупи. Ще мъркам. Не знам защо обаче мъркането е толкова странно, не мога да го правя. И да, повече не искам да ви показвам от самата програма, ако искате може да направя някакъв тролски клип с нея или нещо подобно. Сега искам просто и така малко да ви покажа за някои от нещата на програмата. Аз лично не обичам да ползвам Simple Menu-то. Нали да започва с това. Предпочитам да си използвам разширеното меню. Освен това, ако искате да използвате програмата за Skype или за каквото и друго да било, да речем за стриминг, трябва да натиснете ето тук, което е Togo Broadcast и реално вече може да използвате ето това тук. За Skype аз съм си го ползвал много пъти, което е изключително готино, така може да се бавате с приятели. Тук може да си правите скриншотчета, тук може да го направите in picture mode, който аз лично не го ползвам. Така това е да си таковате главата, така да я изправите, което не знам. Виждате, имате за expressions също да го направите. Това е да ви следи устните според това колко викате, защото в момента устата ми се отваря според това колко говоря. Ако викна по-силно, тя ще се отвори много повече. Затова, ако просто е така говоря, тихичко виждате, тя почти не се мърда. А като го изключа, то не ми зачита гласа, а просто се отваря според това аз колко си отварям. Не че така не се отваря колкото аз си отварям, но когато говоря става дума, то седи звука колко е силен и по този начин се отваря устата. Което мисля, че е доста добре. Тук тия неща да си ги записвате от самата програма, тук да ги експортвате или да заредите видео. Това да си рестете настройките на дефолт и да, това като цяло от горното меню отстрани може да си намерите отново аватарите. Тук може да си enable cross size, което аз лично не мога, така че няма да го пробвам. Виждате имате много други настройки, тук customization и props, тук може да си добавяте някакви, но не знам как става тази неща. Вече почвам да се бъркам, може да си сменят отзаде фона, вече сме на зимна тематика. Тук Disable, това пък какво е? Това е нещо за тракването на очите, body pitch-а, устата и други глупости. Тук, както казах, може да си пипате за настройките на камерата. Освен това, това тук не знам какво е. Гордо не ги знам толкова нещата, колкото просто да си ползвам програмата и така за кеф. Защото, за какво бе за друго, освен за кеф. Тук може да си пусете песен и реално да пеете, което е изключително смешно. Може да си добавяте voice effect-чета. Тук може да си добавяте някакви текстове и глупости. И това са като цяло настройките на самата програма. Та хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако искате да видите тази програма по време на стрим или на нещо друго, просто харесате този клип, посетете коментар с нея за самата програма. И се абонирайте за моят канал, за да не мислите всеки ден. Боричах с мен, ще си в следващия клип. Чао!